И заради това паническото желание на управляващия престъпен кабинет е да прави всичко необходимо, което е нужно, за да угажда на своите американски господари. Събрали сме се, защото ни писна да търпим, защото ни писна да ни лъжат, защото ни писна да имаме правителство, което защитава всякакви други интереси, но не и българските. Защитават геополитически интереси. За всички е ясно, че Съединените щати воюват с Русия на територията на Украйна. Само че ние не искаме да ставаме заложник на тази вражда. Не сме съгласни с това, което прави тази сглобка, този Франкенщайн, съчетан от ушким несъвместими части под натиска на американския посланник, който всеки ден краде от нашето бъдеще.